Благодаря, госпожо Председател. Уважаема госпожо Министър, първо, благодаря за отговора, но този отговор всъщност не удовлетворява нито мен, нито жителите на община Вятово, поради това, че това, което казахте, са едни добри пожелания, които жителите на общината чуват от много години, но де-факто до някакъв основен ремонт на този път така или иначе не се стига. Това, което говорите, че ще се включи евентуално в програмата за 2019 година, за съжаление, това жителите го чуват от няколко години подред, но така или иначе не се стига до реализация. Дълбокото ми желание, моето и на жителите на община Вятово, е да потвърдите думите на господин Цветанов, който говореше, че не ги делите регионите, че се отнасяте с еднаква грижа към всички региони, защото не само този път, а въобще третокласната пътна мрежа в Североизточна България е под всякаква критика. И много се надявам това, което обещахте за 2019 година, поне този път да бъде включен в строителната програма на областно пътно управление Русе. Благодаря. Благодаря ви, господин Абазов. Заповядайте за дуплика.